чакам. Здрасти, януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте, хора, как сте? Здрасти от мен. Попитахте ни различни неща в коментарите под видеята, които днес Цецо ще ви отговори. На първо място искахте да знаете как върви риболова в момента. Сега ще видите и точния въпрос. Въпросът го има, отговора е трагично е положението. Да, Кетчейсър Петров пита: имате ли хванати мустакати тази пролет в това студено време и според вас размърдал ли се е сома? Така. Тук Цеце. Преди да дойде голямата вода, се чуха някакви удари от гори. По горното течение на Марица около Димитров град се хванаха някакви други риби, а при нас нямаше нищо. Тук имам един удар на много голям леврек, сигурно беше 5-6 кг, удари в краката ми, като вадях воблера. Удар имам преди да дигне водата на сом, който не се закачи хубаво, защото беше муден и няма такава атака силна да захапи хубаво. И още един удар имах тук на това място, така не разбрах какво е. Разпер беше май. Да, той има едното видео, как че засне вълната само и точно, защото много бързо стана. Ще видите после. И това е моята теория. Теорията ми е такава. Рибата мисля, че мина нагоре, поне разперите минаха нагоре от баража, защото той беше изравнен. И тук при нас в момента няма нищо. Днеска, докато правим видеото, ето тук във върбата, в най-голямо течение удари на един разпер. Това означава, че разпера вече е хвърлял хайвера. Обаче още не е така активен да се хваща. Виждам по течението, където върви пяната зад върбата, има оклейки. Това е сигнал, че рибата започва вече съвсем свободно да се движи в течението, значи се стопля водата. След 2 дена забраняват рибата, значи на 1 май смятам, че вече ще е готова щуката и разпира ще е готова за хващане. Нямаме уловен сом този пролет и си мисля, че просто самата риба от миналата година, където беше много малка водата, се пусна много надолу по течението и докато се установи на местата си, трябва да мине явно някакво време и ние с търпение ще чакаме, когато дойде момента да хващаме рибите. Не помня такава година толкова докъсно да задържи толкова студена вода, защото снега слезна чак до нас в тези студените дни и общо взето с един месец годината закъсня. Това, което трябваше да се случва сега, се случи чак май. Да. Много голям студ задържа просто. Но това ни пречи. Рибата си е в реката. Ето вижте сега на това място е там. Ето тук беше случката. Да. Ей, сега ще видите каквото успяхме да запишем от тази случка. Да. Остана там ли още? Мале, какво беше, Цец? Леврек. Оле, гледайте, хора. Ами не, поне вълната. Жалко. Ужас, нищо не разбрах, аз не видях. Ей, Цеце. Нямахме екшън камерата, записваш. Акъла ми изкара, акъла. Няма кадър, сега ще чакаме да дойде пак някой ден. Повод всичко имам поне с това бях. Дай да видя воблерчето. Идеално за бяла риба. Някъде. Чу ли се шлупо? Чу се, бе. Трябва да пробвам пак, хайде. Лаката ми се изметна като дърпно. Голям е леврека.
Точно валя воблера и така само го разклачах и като съпка е така оста. Мале. Отгоре го взе. Отгоре го. Ох, каква мъка, ужас. Айде, сега ще нагласа на тебе камерата, аз без това я хвана, я не хвана. Дай сега видим другото питане какво е. Така, следващия въпрос е от Иво Андонов. Бихте ли казали дали кефала по време на размножителния период спира да се храни? В близката карстова рекичка има голяма популация на кефал, виждат се рибите, но с нищо не успяхме да им привлечем вниманието по абсолютно никакъв начин, а риби имаше много. Значи, забраната на кефала си е от 15 април, обаче природата си знае мнението, може много по-рано да почне да хвърля хайвера. В момента, когато рибата хвърля хайвера, забрави нещо да се хвани. Тя не се храни просто. Трябва да е преди хвърляне на хайвера около седмица и половина и след хвърляне на хайвера, докато се възстанови. Дай другия въпрос. Следващия въпрос е Това е мое мнение, между другото. Може и някой да не е съгласен с мен, може да пише в коментарите, няма проблем. Следващия въпрос е от Мартин Сираков. Използвате ли поводи при риболов на различните видове риби? Значи повод винаги на други видеа, май съм казвал. Да, казвал се, да. Есента, когато се избистри, края на лято, когато се избистри водата на Марица, понеже ние сме маришки рибари, веднага слагаме поводи заради тези щуки. Защото не очакваме Опасно е, почват да. да удрят. Да, има големи. И поводите са метални. Да, метални. Имаме едно видео как Цецо прави повод от струна на китара. Можете да го видите, ще го оставим отдолу под описанието. Също и в горния десен ъгъл, в иконката, можете да кликнете сега и да го видите. Или т.е. след като приключим това видео. Да. Въпрос от Димо Димов. Ползвате ли флорокарбон в края на линията или директно карабинката за плетеното? Значи директно карабинката безвъзлово. Ето, това е монтажа. Имаме и такова видео с безвъзлов монтаж. Можете да го видите също в описанието под видеото, ще оставим линк и в иконката дясния ъгъл горе на това видео. А флорокарбон не ползваме, защото щуката го реже. Имаме случаи на хора как ползват флорокарбон и щуката го реже и взима примамката. Да, оплакваха ни се, да се Да. поръчваха после тумбач беше тогава, друго тумбач. Значи ако 0,60 флорокарбон попадне на щуката отстрани в тези големите резещите зъби, край. В кой случай препоръчва да се използва флорокарбон? В никой. Въпрос от мен. Никой. В никой случай. Да. За распер, примерно, където няма да го прережи. Опита ми показва, че разпера толкова вижда, какво не вижда, просто фаща се и на въжето директно. Да. А Добре. флорокарбона изгаря. Има по-малък живот, отколкото плетеното въже. Добре. И се къса от възрите. Пробвал съм, с времето изгнива или нещо става и става по-лесен за късане. Ясно. И Добре. не ползвам такова нещо. Който иска да ползва. Това е мое мнение. Не налагам мнението си на никой. Дай да видим сега другия въпрос. Така, следващия. В какви условия се ползва плиткогазещ, дълбокогазещ или неутрален воблер? Въпрос от Александър Велики. Значи, неутралните, ние ползваме, да знаете. Това не казвам на никой какво да прави. Казвам ние какво правим. Неутралните и потъващи воблери ползваме единствено за водоеми, които са тихи или тихи места на Марица. Язовири, канали и някакви такива огромни тихи дупки по реката. А иначе ползвам, в повече случаи на реката, ползвам плаващи воблери, които изплуват. Да. И кога плиткогазещи, кога дълбокогазещи? Плиткогазещите е от сега. От 1 май мога да ползвате плиткогазещи до... Не знам до кога. Той е през ноември, докато опадат. плиткогазещи. До първия сняг. Да. Да, До първия сняг. да. И за дълбокогазещите? За дълбоко газещите може да ги ползвате винаги. На дълбоки места. Навсякъде. Навсякъде. Да. Ако Те е са 1 си метър, класическо. ако е 1 метър, Да дращи по дъното, няма проблем. Аха, добре. Да чука по ясно. дъното лопатката. Трак, може да се хване стом. Добре. Сега, ако е тук метър и половина, няма слагати 10 метра дълбоко плаж воблер, няма смисъл. Да. Според място. Имам предвид, да.
Да. Той си е нормалният воблер, който потова дълбоко. Той си е нормалният воблер. А всички плиткогази са малко специфично предназначение, както казахме преди малко, само за горе. Топлия момент. В топлия сезон. Добре. Да. Така, към следващия въпрос.